Здравейте, аз съм Георги от Годеч с фирма Бързака Транс. За Екстранс разбрах от мой познат, който работи за тях вече 2 години. Всичко е истина, няма никаква лъжа и предприех тази стъпка да си направя собствен бизнес. Екстранс ми дава най-добрите условия за работа и живи здрави всичко е безаварийно каране. Здравейте, аз съм Георги от Годеч с фирма Бързака Транс. За Екстранс разбрах от мой познат, който работи за тях вече 2 години. Всичко е истина, няма никаква лъжа и предприех тази стъпка да си направя собствен бизнес. Екстранс ми дава най-добрите условия за работа и живи здрави всичко е безаварийно каране.